Намираме се в кабинета на Лиляна Павлова. Здравейте, госпожа Павлова. Здравейте, госпожа... добре дошли. Благодаря. Госпожа Павлова, какви ще бъдат конкретно ползите за България от нашето домакинство на Европейското председателство? Председателството е много, много важен политически, бих казала, момент за България, защото точно 10 години след членството ни в Европейския съюз, ние поемаме председателството и то в един доста, бих казал, турбулентен, доста критичен момент за Европа. Момент, в който Великобритания излиза, търсиме единството, към което се стремим всички ние. България е държава, която макар и нов член, не е на лице този евроскептицизъм, който се вижда в другите държави, но и пък в края на мандата и на Европейската комисия и на Европейския парламент, 2018 е последната година, преди изборите 2019 за новия Европейски парламент и новата Европейска комисия, когато очакванията са много големи. Така че тук имаме уникалната възможност първо да покажем, че сме не просто ползвател на еврофондове и бенефициент, а сме държава, която може и успява да бъде равностоен партньор, балансьор, където се налага в търсенето на решения, на компромиси, ако щете, по теми като сигурност, релокация на бежанци, дебата за бъдещето на Европа и бюджета след 2020 без Великобритания, с по-малко пари, какво финансираме. Така че това е важно чисто в политически аспект, да покажем, че сме сериозен, надежден партньор. Това е първата и много важна посока. По време на нашето председателство ще се приема законодателство, което е важно за всички европейци и българи от тук нататък. А индиректната полза, бих казала, е ползата за това да опознаят България като туристическа дестинация, като културно-историческо наследство, като това, на което сме богати и сме дали на Европа и на света. Кирилицата, история, култура, археология, прекрасна храна, вода, вино, така че имаме много с какво да се похвалим, нещо с което не сме познати. Знаете, познати сме сивия механизъм, наблюдение, корупция, някаква балканска държава. Сега е момента да изчистим имиджа на България. Аз смятам, че това е в наши ръце да се обединим и това трябва да е национална кауза. Така както присъединяването беше, сега председателството да бъде по най-добрия начин проведено. Добре. Кои са най-високопоставените личности от Европа, европейските лидери, които се очаква да пристигнат в София? В две големи срещи на най-високо ниво очакваме поне за момента да се преведат в София, може и повече, но като минимум тези две. Първата е още на 4-5 януари, когато е откриването на българското председателство. Тогава откриваме и цяла Европейската година на културното наследство. Тя ще бъде открита в София. Тогава в България на посещение очакваме да дойдат президента Юнкер, вице-президентите на Европейската комисия, всички европейски комисари. Очакваме президента Туск да дойде, както и ще бъде нашия министър-председател, разбира се, покани и председателя на Европейския парламент, господин Таяни, с негови екип. Така че една много, много, много високопоставена, бих казала, делегация в тези два дни ще бъде тук, ще проведем и пленарни заседания и много важни разговори, които ще дадат отправната точка какво правим. Следващата много голяма среща, която планираме, това е срещата на върха в София, в формат Европейски съюз Западни Балкани. И тук е момента, бих казала, защото, както виждате, и премиера Борисов започна работата по това, българското председателство да бъде балканското председателство. И даваме много силна заявка там. Очакваме и са поканени и се надяваме да дойдат канцлера Меркел, живот и здраве да бъде преизбрана, президента Макрон, премиери и президенти на основни, на големите европейски държави, както и всички държавни глави на Западните Балкани. Така че това ще е най-така срещата наистина на върха, на високо ниво, на която се надявам именно от София да дадем една перспектива за Западните Балкани. Споменахте, че най-високо поставените европейски лидери ще кацнат в София. А достатъчно добре ли са обезпечени от гледна точка на сигурността в контекста на терористичните атаки, които заливат цяла Европа? Разбира се, никой не е застрахован, за съжаление. Виждаме какво става по света, виждаме какво става по цяла Европа, европейските столици. Екипите работят, аз бих казала, в добро сътрудничество. Има създадена група екип да се направи план и мерки за сигурност. Тук може би да използвам да кажа и към всички, които живеят, работят около сградата на НДК, по трасето на летище София, резиденция Бояна, когато имаме такъв тип високопоставени делегации.
Всички, които така, имаме опита и до сега, трябва да знаят, че ще имаме малко затруднения в движението, но все пак това именно и в името на това да осигурим безопасността на всички наши гости. Ще се умеят ли ремонтните дейности да приключат в срок преди първите големи срещи, които ще се проведат в София? Ремонтните дейности и в НДК, и в резиденция Бояна напредват. До декември ще приключат. Искаше ни се да е по-рано, но декември месец ще приключат със сигурност. Това, което виждаме и увереността, която имам и от министъра на културата, и от екипа на резиденция Бояна. Така че за откриването на 4 януари да бъдем напълно готови. Добре, и сега няколко политически въпроса. Виждаме, че вчера вицепремиера Валери Симеонов направи изявление, в което каза, че коалиционният съвет не се е събирал 2 месеца. Това поставя ли под въпрос добрите отношения вътре в коалицията между Обединени патриоти и ГЕРБ? Аз не смятам, че има напрежение в коалицията. Нека не забравяме, че все пак август месец беше месец на отпуски. Имаше така, би казал, ротационно по график. Министрите също бяха в отпуска и смятам, че не е имало някакви кардинални спешни въпроси, по които се е налагало. Във всеки един момент, когато се налага, да, той може да бъде сформиран, но на оперативно, буквално бих казал, ежедневно ниво, има срещи между премиера, вице-премиерите и въпросите се изясняват, така че не смятам, че е имало нещо кардинално и не смятам, че има някакъв сериозен така, проблем, който да... Тоест, да не очакваме драма по подобие на тези, които правеха Радан Кънев и реформаторите в предишния парламент. Нямам усещане за драма, да кажа, напротив, защото на всяко едно заседание на Министерски съвет и с вице-премиера Валери Симеонов, и с вице-премиера господин Каракачанов, както и всички ние останалите членове на кабинета, имаме много добро диалог, разбирателство, не само по официалния дневен ред, разбира се. След всяко заседание имаме оперативно, неформално заседание по всички наболели теми. Да, там има дебат, има разговор, затова казвам, ние всяка сряда всъщност водим разговори. Нямам усещането за притеснение, за драма, напротив. Драма обаче се опитва да създава Веселин Марешки, който открито нападна кабинета и дори каза, че вероятно ще предстои вот на недоверие. Как гледате на поведението на Марешки, който първоначално акостира в централата на ГЕРБ, след това направиха снимка с премиера, а сега няколко месеца по-късно атакува яростно премиера и кабинета? Аз, разбира се, не мога да кажа на какво се дължат тези негови действия и така противоположни послания, които излъчва. Вижте, за мен е важно стабилността, за която казах на основно ядрото на правителството. Това е, разбира се, нашето разбирателство с Обединените патриоти, което е факт. Господин Марешки би следвало да има принципна позиция по теми, които са общо валидни и са важни за обществото, каквато е темата с председателството. Поне до този момент виждам, че в тази посока съгласието, което постигнахме и при формирането на парламента, и сега при стартирането на политическия, новия политически сезон и парламентарния през септември, все пак имаме тази заявка. Това е надпартиен интерес, в крайна сметка председателството, България, бъдещето на Европа и се надявам да го така да постигнем. Аз лично смятам да инициирам през октомври и ноември да проведа среща в парламента, не само обща среща с ръководството на парламента, да обсъдим приоритетите като част от моите ангажименти, но да проведем индивидуално с всяка парламентарно представена група в парламента, да обсъдим приоритетите и председателството, именно за да видя каква е обратната връзка. Тогава може би ще имам по-добро усещане за нашото така партньорство с всяка една от тях, включително с групата на господин Марешки. Кой пост така ви е по-приятен? Този, който беше на министър на регионалното развитие или сега като министър на европейското председателство? Тук може би думата по-приятен няма как да я приложим. Те са различни в гледна точка на това, че в регионалното министерство говорим за конкретни проекти, изпълнението на конкретни проекти, дали са пътни, водни или други инфраструктурни обекти. Там естеството е различно. Тук говорим все пак за една по-европейска тематика, приоритетите на България. И двете са еднакво интересни за мен, защото като профил и като експертиза, която съм работил 15 години в управлението и контрола на еврофондовете, имам опит и като управление на проекти, но и като европейски политики. За мен двете са еднакво интересни, еднакво предизвикателни. И смятам, че това е една така добра възможност за надграждане, така че и двете са ми по различен начин, но и да завършим интервюто с последния въпрос, който е
В контекста на международната нестабилност, на това, че Балканите виждаме чести смени на министри, на правителства, подаване на оставки на най-високо ниво, стабилно ли е българското правителство? Ще изкара ли то мандата си до край? Определено смятам, че правителството е стабилно. На този етап не виждам причина и предпоставка нито за оставка, нито за дестабилизация, дори да има конкретни казуси, по които имаме, да кажем, разнопосочни мнения в някой момент или търкания. Те са въпрос по-скоро на добър диалог и намиране на компромис, така че смятам, че не само е стабилно правителството, но и имаме добра перспектива напред. Да, благодаря. Благодаря.